The Voice. The Voice. Backstage. Здравейте, приятели, аз съм Мари Никол, вие гледате телевизия The Voice, а днес изпращаме тази година с Смолец. Здравейте, Крис и Юли, първо да ми кажете как сте. Много сме добре, много сме развълнувани, че тази година най-после върви към своя край. Имахме много силна година, но трябва сега да се почива малко. Януари месец сме го предвидили за това и да видим какво ще се роди, че той албум ни поизцеди малко. Факти. Насаяме, събираме. Да, то е малко точно такъв месец да си дадеш равносметка, защото нали, в лудницата на всичко, което се случваше, е доста така бързо и някакси не остава момента, в който да си кажеш вау, нали, да погледнеш отстрани, да си благодарен най-вече и някакси да осъзнаеш къде си и да помислиш на къде ти се ходи, на къде ни се ходи най-вече. Ами като започнахте с думи за албума и аз сега да ми разкажете, вие ми разказахте за него в предно интервю, но сега да ми кажете, вече след като е факт този албум, какви са отзивите, как го усещате вие? Да. Еми, истината е, че доста успешен за българските стандарти, мога да кажа, този албум. То се оказа всъщност, че ние в първата седмица в общи линии на отпускането на албума направихме продажби, които за България са недостатъчни за да го регистрираме като платинен албум. Това трябва да го направим. Да, което трябва да го направим. Сега, истината, нали, е, че в България са малко по-занижени тия стандарти, но пък от друга страна е голям уин за нас това цялото нещо. Слушат го хората, много се радват. Аз много се радвам лично, че една от моите любими песни така получи най-обширно внимание извън сингълите, естествено, ли, които пуснахме, които бяха цялото време бял лист и бисер от този албум. Една от моите любими песни, Прощално. Която е много емоционална песен, за която някакси много се вложихме и двамата в нея. Написахме много отдавна. Истината е, че тази песен мисля, че я написахме дори преди 7 дни, чисто като че тогава беше създадена, но много време мина, докато я пуснем и тя така озря в нас и се промени доста самата песен и получи много любов. Да, тази песен е някакво интересно изключение, защото ние нали, винаги казваме хората, пускайте нещата, които правите, показвайте ги на света, но самата тази песен, нали, тя лежа, ако така мога да кажа, събираше прах едни 2 години, може би, почти. И в крайна сметка звучи много по-различно от първия тейк, който бяхме направили. Много по-лично, много по-нашепнато почти, нали, такова през сълзи. И сме супер щастливи, че точно тази най-лична песен най-много резонира в хората, които ни слушат. И нямаме търпение да й обърнем още повече внимание, нали, и в бъдеще. Да, това е една интересна реализация, която получихме и ние, че наистина в целия свят някакси хората много повече слушат в различни платформи, от YouTube, например, в Spotify, в Apple Music и така нататък. Съответно чакат, нали, и по-големите музикални формати от артистите, става просто за албум или EP и така нататък. Докато в България хората са свикнали някакси на сингъли да го карат и в YouTube страшно много слушат. Нали, тая реализация, смисъл, нашия албум наистина е доста слушан в сравнение с много други и в същото време сравнение пък с сингли, които сме пускали, има доста по-малко гледания, което е някакви, ние си ги правим тия за нас реализации, но е готино, нали, специално ето приноса на Прощално, ще обърнем повече внимание, мислим да направим клип, нали, и така нататък, за да мога да достигне до повече хора. Някакси все едно, само тогава много повече хора обръщат внимание на това нещо, специално тук на нашите географски ширини, което е, да, интересен факт. Да, общо взето, ако не са разбрали хората, ние пуснахме албум. Тоест, няма клипове, но има албум, има го Spotify, да, Apple, може да се чуе. Препоръчваме на един дъх да се изяде. Има си интро, аутро, всичко. Така че да, там е. Аз искам да ви питам и за бисер, да ми разкажете малко повече за цялостната концепция, идея, която стои за това парче. Също искам да ви кажа едно огромно браво и за клипа. Просто той е... Вие правите кино, хора. Еми да, тук всичките адмирации, естествено, ли са за Криската Захарев и за Пламен, които така са нашите гении на киномайсторството, които са зад нас. Истината е, че специално в този случай и ние със Юката бяхме малко по-инвестирани от друг път. Така е, учим се. В подреждането на сценария и концептуално и така нататък, но в крайна сметка картинката
и това, което виждаме е изцяло тяхно дело. Трябва да им разкажеш как се роди този трак. Това е да, да, част. Иначе за Бисера мене ми е много любима тази песен. Тя за първи път някак си е така много концептуална, ако мога да се изразя, в смисъл на това, че сме избрали един определен тип изразни средства, които и двамата сме се придържали към тях в върсовете си, в припева, при коруса, нали, той е мотив на морски някакво приключение, такова, нали, изгубени в морето тип. Много смешно се роди точно първия... Нали, този емблематичен момент. Ти си Бисер. Бяхме с Робката, нали, в студиото, вече бийте беше готов, ние много му си кефехме. И има една така практика, нали, когато си направим бита, не да се прибираме вкъщи и да почваме всеки да си пише текстовете, ами на момента направо с тая емоция от това, че сме създали тая музика, която ни харесва, да пробваме някакви фристайли на микрофона, просто пуска се микрофона и се правят тейкове дълги. И чат-пат се раждат някакви готини неща. И аз съм на микрофона, пробвам някакви неща, нищо не се получава, всичко е да букука. И Робката нещо ми се подиграва почти, нали, смее ми се. Вика, айде, бис, нали? И аз викам, бис. Викам, я, че глеса. Ти си бисе! Да, и ние с Робката се спогледахме такива и той Робката даже си мисля, че това е някаква стара песен на Криската, защото ние, нали, правим песни от преди Молец да съществува. И съответно даже леко го пропусна. И после сме такива, бе, това с Бисера откъде е, брат? И той е такъв, аз тук що го измислих. Този запис, между другото, трябва да го намерим, то го има. Да, то го има и много яко. Но то, истината е, че непоследствено след това, в същата тази сесия, Юлката след мене застана на микрофона и веднага все едно измисли това с морската сирена. Смисъл, да, то случи да. На момента тогава не, бе, и това. Блест, да, такова, да. Буквално ни се дари. То предприпев и то припев, което много рядко ни се случва по точно тази форма. Даже май за първ път ни върза тази практика. Имаме доста яко стана. Друг път седим, мадруваме ги, мислиме ги са кое канто, как да мине тук с музиката, как да се преплете, кое ще е по слушаемо, не знам си какво и така нататък, докато са този път беше наистина мега такова. Има една инверсия в песента. Тя започва така... всъщност аз чисто отстрани, като зрител и слушател, като я слушам, виждам две части. Тъкмо първата част си казваш, е, нали, това е всичко, приключва и в един момент още по-ударно. тази, това всъщност идеята, така, целенасочена ли е? Ами да, със сигурност има, да, както казах по-рано, този трак се опитахме да го направим да е по-концептуален. Наистина, цялостно то е един диалог между нашия създател, в който ние с Юлката вярваме, и човека, нали, като личност. На Юлката върса е по, как да кажа, в търсене, някакси, не знам ти ако искаш. Да, да, не, добре го казваш. Да, в търсене, в откриване, нали, са едно приключението на този свят, на този живот, нали, с Бога, докато мога върсе по-скоро, нали, момента на бунт към Бога, нали, такова, ти това, ти онова, ти такова, и, нали, ако прочетеш целият текст, можеш да видиш точно тая нишка как върви и момента, в който, нали, всичките тия обидени, огорчени неща излизат и след това са думите, нали, на Бога към тебе. Ти си Бисер. В моите ръце не искам да те изгубя. Ти си Бисер. Да, много яко то огледален образ, нали, на това ти си Бисер, защото той от една страна е от човека към Бога. Нали. Ти си тоя Бисер, за който аз дори да се отдавя, пак ще си струва. И, нали, от обратната страна, която Бог казва към човека, ти си Бисер. Нали, и дори да умра за тебе, както направи, пак ще си струва. И не знам, мисля, то малко покрай тази песен става някакво ахо и хуно, но всъщност наистина вложихме, как да кажа, точно тая интимност вътре и се надяваме хората все пак, въртейки тази песен, да достигне до тях и този момент. Не, наистината е, че страшно много хора го усетиха това, мисля аз, и наистина усещат какво имаме и искаме да им кажем. Нормално е да се забавляваме. Самите ние се забавляваме много често с така нещата, които правиме. Самоиронията за мен е много важен някакси момент от това да не се превземеш твърде много. Не ги приемаш нещата лично, защото те хората обичат да си
изливат нещата, които са им се насъбрали върху някой, който някак си търпи. Да, бе, да. Дълго търпение. Ай, като цяло, вашето творчество е натоварено с страшно много символика. То и името, така, което, под което сте обединени, Молец, също е така доста символично. Добре, разкажете ми сега и за концертите, тъй като на мен ми е много любопитно какво сте усетили, цялата емоция, която сега вече ви връхлита след всичко, което направихте на сцената. Ми, истината е, че достигнахме до страшно много хора. В смисъл, мисля, че числото на общо за цялото турне, всички хора, които са си купили билет, са присъствали, е нещо от сорта на 24 000, което е страшно скандално. Мисля, толкова... Съедно, оказа се, че България е готова за да пие. Да пие изкуство, да пие поезия, да поема, защото и в нашия спектакъл, ние го наричаме концерт-спектакъл, защото има и монолози, има актьорско включване на Ованесто Русян. И някакси не е просто излизаме и пеем на някакви обложки, ами има музиканти, има актьори, има режисьор Крис Захариев и наистина се опитваме малко да избутаме тавана, нали, на какво значи концерт в България, и то се оказа, че няма таван, и аз съм супер звълнуван за до година какво ли ще трябва да направим, за да надхвърлим това, което направихме тази година, но абе, много силно, много голям хайлайт лично за моят живот, ще го помня вечно това, което се случи. Вие сте една тотална сензация и между другото в нашата класация, която имаме на The Voice, музикална, вие сте тази година номер едно. Вие сте всъщност хит на годината. Да. БГ хит на годината с цялото време. Имате 13 829 гласа за вас. Много. Това е много. И сте тоталните победители. Да. Какви са ви, какви са целите, които си поставяте за 2024-та? То първо, слава на Бога, че изобщо нещо успя да привлече вниманието на хората след 7 дни, защото, нали, малко съществува то прешър на окей, това ще ни е песента за винаги, малко хората винаги само нея ще слушат, всичко друго ще е като някакъв фон. И ето, че цялото време гръмна твърде повече, отколкото ние самите очаквахме. Да, силно си. Това е, никога не мога да предскажеш кое ще гръмне и кое няма да гръмне. Смисъл, цялото време ние някакси дори не знаехме колко ще се приема от хората. Всъщност, те направо я прегърнаха, я щупиха. Да, и затова сме страшно благодарни всъщност на хората, които наистина ни слушат и усещат нещата, които имаме и искаме да кажем. За до година, да, истината е, ти питаш, нали, какви са плановете във връзка с този успех, едва ли не, на цялото време. Истината е, че ние всъщност никога не планираме успеха в този му формат някакси. То, слава на Бога, се случва от само себе си по някакъв натурален начин. Планирали сме да правим нещата, които правим, да ги правим, да се учим да ги правим все по-добре, да пускаме много нова музика, имаме много идеи за до година, имаме идеи много готини за предстоящото тази годишно турне, което вероятно ще е с по-малко дати, но доста по-грандиозни места и сценарии, ако мога така се израза. Тоест, мислиме го още, нали, сменяме формати, умуваме го, но вярвам, че наистина ще направим нещо качествено. Т.е. убеден съм в това нещо и се надявам просто наистина хората да го оценят като такова за пореден път, и аз наистина се забавлявам дори с това често как ние наистина се учим, всички, целият екип се учи, никой не е правил тия неща по начина, по който ги прави, и нито дори, мисля, нито аз и Юлката, нито Криската Захариев, нито дори нашите менеджери, които наистина износиха на гърба си тия концерти, те организираха всичко, което аз дори нямах представа колко много труд и организация е цялото нещо. Смисъл, ние нямаме един спонсор, нямаме и, нали, външни подизпълнители и така нататък, буквално те износиха си цялото това нещо на гърба си, тия две момчета, и до година ще го направят пак, и ще го направим пак, и ще го направим още по-добре, защото вече сме го направили веднъж, научили сме се от грешките си, и да, имаше грешки, за щастие не
всички ги разбраха, ние си ги, те са си наши неща, нали, които със сигурност ще чистим и занапред. И така, вълнуваме се страшно много. Плана е да се сцепи. Мисля, че и доста повече си говорим за колаборации следващата година, защото тази година се бяхме фокусирали върху албум, което е, то е нещо огромно, но се оказа, че е още по-голямо, отколкото си мислихме. Ние го правихме 9 месеца. Нон-стоп. Да, нон-стоп, което то е смешно, защото те са 9-10 трака, т.е. горе-долу по месец да, на песен. Да. Ние работим малко по-бавно и влагаме, може би, твърде много часове в всяка една песен, но просто така си действаме. Но ние много се кефим да колаборираме, въпреки че нямаме кой знае колко все още опити, но мислим, че има как да станат яки неща. Ами, сигурна съм, че и зрителите, и слушателите, и всички хора, които ви подкрепят, а и аз включително, очаквам с нетърпение новите ви проекти. Сега малко извън музиката да ви попитам, вие сте много активни в Threads. Това ли е вашата платформа? Не, по никакъв начин. Не, аз искам да си почина. Аз точно това казах на Криската преди почвам, как чакам Threads, за да стане някакво малко по... сериозно в кавички място, ако мога да кажа, къде да мога да се пускат някакви поетични неща, някакви бъдещи песни евентуално и такива красоти да се изливат, защото са малко е хихо-хахи, някакви... Не, то към днешна дата е доста някакси визуална репрезентация на хората, колко са изпилени вече, изгрибали, всеки гледа нещо да лае, всеки гледа нещо да такова. Интересното, нали, на съответната платформа е, че по някакъв интересен начин приравнява хора, които в други платформи са доста дистанцирани иначе от почитателите си или от хората, които не ги харесват, нали, съответно. И тук се случва някакъв много интересен момент. Той е като някаква помина яма в момента просто. Близваш и то се бълват някакви отвратителни неща. Естествено, има и забавни хора. Естествено, не бе, има много се забавни неща. Не, готино, аз винаги съм бил фен всъщност на шитпостинга и на тая лигня. Да. Просто си има си крайности някакви, дето хората, за съжаление, обичат да влизат в тях и да прекрачват, нали? Има и много популярни личности, които го правят, има и много, нали, хора, които просто някакси са им е паднал. Да, то малко е да райднеш уейва, за да не изпуснеш някакси ес-акто в началото, да събереш някакво внимание, което после да мога, нали, да използваш по някакъв начин. Но идват празници, моля ви, с хора, прекарайте време с семействата си, защото това много направо ми изгуби някакво време. Ме боли. И добре, като спомена за празниците, вие как ще прекарате тези светли предстоящи празници? Да, еми, естествено, някаква част от тях ще бъдат с семейството. Ще се съберем с семейството на моята годиница, пък после с моето семейство. И вече на Нова година сме си заедно, да, ще ходим да. То това е, че решихме, че ще починем празниците, защото миналото година реално имахме разни ангажименти, имахме и сега много предложения за ангажименти, ама си казахме, че Нова година е за семейството, нали, за Молец Фамили, за разказ и така нататък. Та ще си се сберем и ще си отпразнуваме както ние си знаем. Супер, момчета, много ви благодаря за това интервю. Пожелавам ви едни много топли, уютни коледни празници и една още по-успешна задаваща се нова 2024. Много вдъхновение ви пожелавам. И още много работа, защото благодарение на вашата работа ние имаме на какво да се наслаждаваме. И сега искам да ви помоля ви да отправите едно пожелание към всички хора, които ни гледат, слушат и ви подкрепят. Еми да, хора, обичайте семействата си, приятелите се един за друг, обичайте се, дайте си време, не всичко е на всяка цена. Празниците са едно топло време, в което можете да си дадете равносметка за това какво сте постигнали и какво сте изтървали през миналата година, съответно да коригирате или просто да се насладите на следващата. И така. И 2024-та е вашата, ако нещо не сте успяли да изкочите тая година, споко, но има място, ако мога да го кажа, на българската сцена и ние се вълнуваме да чуем и нови неща, така че смело пускайте. Супер, благодаря ви много. Мерси.
The Voice.